Здравейте, ученици! Днес ще вземем урока, който се казва празничен концерт. Ще пееме много песни и ще се забавляваме. Да започваме! Първо ще чуем песничката «Когато детето мечтае». И не забравяйте да следите текста! Когато детето мечтае, мечтите из детската стая подскачат, въстишки преплитат и после отлитат, отлитат. Едната мечта е далечна, а другата плаха и млечна. Припряната щура и смела рисува въздушна дантела. Мечтата е нещо красиво, чудато и не зад спуснати клепки живее и разни вълшек се умее. Мечтата е нещо красиво, чудато и нетърпеливо. Зад спуснати клепки живее и разни вълшек се умее. Когато детето мечтае, мечтите из детската стая подскачат, въздишки преплитат и после отлитат, отлитат. Ти щом я пошушнеш кревата, молитва е вече мечтата. И свои пътечки чертай, избъдната гре накрая. Мечтата е нещо красиво, чудато и не зад спуснати клепки живее и разни вълшек се умеем. Мечтата е нещо красиво, чудато и нетърпеливо. Зад спуснати клепки живее и разни вълшек се умеем. Мечтата е нещо красиво, чудато и значи клепки живее и разни вълчества уме. Нека сега да се опитаме да я изпеем заедно. Когато детето мечтае, мечтите из детската стая подскачат, въстишки преплитат и после отлитат, отлитат. Едната мечта е далечна, а другата плаха и млечна. Припряната щура и смела рисува въздушна дантела. Мечтата е нещо красиво, чудато и не търпеливо. Зад спуснати клепки живее и разни вълшек се умеем. Мечтата е нещо красиво, чудато и нетърпеливо. Зад спуснати клепки живее и разни вълшек се умеем. Детето мечтае, мечтите из детската стая подскачат, въздишки преплитат и после отлитат, отлитат. Ти щом я пошушнеш кревата, молитва е вече мечтата. И свои пътечки чертай, избъдната гре накрая. Мечтата е нещо красиво, чудато и не зад спуснати клепки живее и разни вълшек се умеем. Мечтата е нещо
слепки живее и ради вълшебства уме. Мечтата е нещо красиво, чудато и нетърпеливо. Зацпуснати клепки живее и разни вълчества уме. Нека сега да преминем и към следващата страница, където виждаме една схема как се организира празничен концерт. Като започваме първо с подбора на песни. Те може да са на чужди езици и на български език. За предпочитане, щом сме в България, да избираме песни на български език. Следващият етап от нашата подготовка е озвучаване и заснемане на празника. Озвучаването обикновено става от госпожата, а заснемането може да го прави всеки. Било то приятел, близък, роднина и така нататък. Следващият етап от нашата подготовка е реклама на събитието, като информираме всичките ученици и учители и раздаваме покани за родители, близки и далечни приятели. Като, разбира се, не на последно място, трябва да имаме и музика за забавление, избор и съхранение на подходяща музика за забавление, също така и избор на музикални инструменти за съпровод. Нашият празничен концерт може да бъде по повод празник на училището или пък може да бъде посветен на благотворителна кауза. Работете винаги в екип със своите приятели. Деца, искате ли и ние да си организираме един празничен концерт? Предлагам ви всеки от вас да заснеме видеоклип как изпълнява песента «Девойче бело цървено». След като заснемете вашите видеоклипове, ги изпратете на госпожата, а тя ще ги изпрати на мен. Също така, предлагам две или три деца да изпратят по още едно клипче, на което изпълняват своя любима песен от учебника, свирят на пияно или пък танцуват. Когато събера всичките ваши клипчета, аз ще ги обработя и ще създам един видеофилм специално за вас. Нека сега да си припомним песента «Девойче бело цървено», която се намира на страница 30 във вашите учебници. Yeah.
Това ще бъде нашият празничен концерт. Може да го качим в YouTube и вие да станете истински звезди. Ще очаквам вашите клипчета. Благодаря ви много за вниманието и до скоро!